Здравейте, дами и господа, скъпи приятели! Отдавна не съм излизал в такъв формат. Сега искам да запиша това видео с каква цел. Няколко месеца наред много хора ми пишат на Viber, на WhatsApp, имейл, обаждат ми се по телефона, питат ме какви етерични масла трябва да се използва през есенно-зимният период за защита на своят организъм, за защита на семейството. Искам да ви споделя моите 5 най-добрите етерични масла, които лично аз ги използвам. Използвам ги също върху моето семейство. И детето ми се маже, и аз мажа масла, приемаме масла, дифузираме маслата. На първо място искам да отбележа